Здравейте, приятели! Замисляли ли сте се какво е страхът и доколко ни помага и пречи? Има много статии и дефиниции на страха. Страхът се определя като инстинктивна реакция на потенциална опасност. Той е дълбоко вграден в мозъка ни. Да чувстваш страх не е знак за слабост. Способността да се страхуваме е сред основните функции на мозъка, свързана с оцеляването. В действителност, липсата на страх е знак за сериозно увреждане на мозъка. Страхът е отчасти инстинктивен, отчасти заучен, отчасти резултат на възпитание. Действията, мотивирани от страха, попадат в един от следните 4 типа – застиване, борба, бягство или ужасяване. Аз от дете съм от страхливите. Страх ме беше да карам бързо с колелото, да скоча или от нещо друго, но с годините установих нещо за себе си. Когато се изправя срещу страховете, аз вече знам какво да очаквам от себе си, знам какво да очаквам от ситуацията. И така следващите пъти е по-лесно. Когато предприемеш някакво действие и промениш нещо, то е възможно и да се пребори с този страх. Като малка сънувах кошмари с големи водоеми, но се научих да плувам и вече не ме беше страх. Плашех се от змии, но на морето събрах кураж и отидох при змията, с която се снимаха всички. И малко по малко, ден след ден, накрая тя беше на моите рамене. Като по-голяма, с мои приятели записахме курс по спелеология. Не можех и да си представя как ще вляза на тъмно, тясно място или ще се спусна в пещера на десетки метри под земята. На първата практика на въже замръзнах от страх на ръба на скалата. Не знам колко време висях, скована, без да мога да помръдна. Разказваха ми вицове, разни истории, докато в един момент, може би 30-40 минути по-късно, успях да пусна рапела. След това влизах и в пещери. А следващия път, в който изпитах сковаващото чувство, ми отне 2 минути да се справя с реакцията на тялото си и да продължа по пътя си. Страх изпитваме от неизвестното, когато взимаме важни решения. Знаем, че е време да променим нещо, защото не се чувстваме добре, но ни е страх да предприемем действие, защото всичко може да се случи. Смятам, че рискът трябва да е пресметнат и че не трябва да се сковаваме и това да ни спира да се развиваме. Трябва да излизаме от зоната си на комфорт. Предизвикателството ми към вас днес е. Споделете какъв беше последният път, в който се изправихте срещу свой страх. Be good, be better, with Dilana and Friends. Ще се видим следващата неделя.